Здравейте! Аз съм Стрингър и това ще бъде моят първи геймплей в този канал. В този клип ще ви покажа как да оцелеете в Minecraft Alpha версия 1.2.2 и нека си направим нов свят. Извинете. Така. Значи, първо, креатката, нали, като се креат на урода, трябва да съберете малко дърво. Сега ще видите. Просто гледайте. Така. Оп. Оп. Ще се върти цветя, защото ме кефи. И така, знаете, че аз съм все още нов в YouTube. Моля да ми помогнете, като се абонирате за мен и за канала ми. И колкото повече сабскрайбъри, толкова толкова по-често ще качвам нови клипове на повече игри и може да има и free giveaway-ове. Или сега ще томболи нещо, някакво такова като томбола. Така, ето виждате, събрахме малко дървце. И на това място ми харесва. Оу, овца. А тук овце. Да, професионално. А така, взело. Обаче в тази версия няма легла. Както знаете, трябва да изкарате цялата нощ. Ако не... Кой ви знае. Така. Вземи... Това трамбукта ли беше повече? Sugar canes, демек захарна тръстика. Така. Трябва да намеря някакво място с скали. Защото... О, шит. В момента само намаля. Защото ако няма скали, няма да има толкова лесно да мога да намеря въглища. Той, така. Така, нищо не е добре за сега. Така, лагва. Съжалявам за лага от на време. Все пак играя на шорт, мисля, че не знам. А както и да, не значи. Падат ми еписицата като снимам, иначе като не снимам, лагвам много здраво. За което много съжалявам, но няма значение. Искам да ви кажа също, че очаквайте скоро клипове на World of Warcraft 2.4 или The Burning Crusade от мене. И ще левелъпвам герои, може би, но ще видим, както преценя. Така. О, много лава. Не, ще чакам малко FPS да ми да се увеличат и пак ще скипна. Да, мисля, че не се увеличи. На това място мисля, че ще мога да намеря. Ако не цялата вечер ще съм без колао. Не въглища ми. О, стига де! Да, въглища, без въглища. Как лагвам, гадно, ужас. Да, сигурно много хора се питат защо играя още алфа версия. Да, защото сега Minecraft се развалиха 7000 видове дърво, глупости. Много по-така. Не, мен лично честно казвам не ми харесва. Трябва да се качим високо. Добре. Так. Вау. Въобще не е лично. Опа. Там има... Може да има. Да. Мисля, че има. Да, ето видях ги. Ето, значи сега ще намерих кол и само трябва да се кача. Да, събирате 10 дърво, нали? И сега трябва да са екстра фри джумпър PE2 и 12. О, не, както ми лагва. Така. Малко да го изълня тук. Ще се кача. Не, че не мога да се кача. Така, къде са въглищата? Не! Чакайте само, ще чакайте малко. Да се сейфи лево също. Защото все пак лагва много. Но няма да чакам. Къде са?
Я да имаме някакво... След това. Шит, лак. Не, никога не ми е лагало толкова по принцип. Не. Не. Защо лагва така? Ужас. Не мога да скоча. Еврика. Добре, кълтиха. Не, то лак ще ме побърка. Така, еврика. Ето ги! Тарарара! Сега, това е много важно. Да обработите дървото. Като сложите едно купче дърво, се обработва и така имате обработено дърво. При обработено дърво може да правите носта нещица. Значи, ако поделите така купчетата, нали, в квадратчето с инвентара, получавате crafting table. Това е доста необходимо, защото ще може да правите разни тъпки с него. Да, тъпки. Така, да го вземем това малко. И сега слагам crafting table. И сега трябва да направя малко преработено дърво. И ако сложите така две преработени дърва, ще получите стикс или клечки. И с тези клечки може да направите кирки, лопати, гости. Така, ето една кирка и кирките, т.е. дървена кирка. Показах как се прави. Съжалявам, че не ви обяснявам много, но бързам, защото клипа ще стане с милиарди, хиляди секунди. Така, и ето така вижте как си дълбая. И ще си направя като къщичка прикритие за първата вечер в Майнкрафт. И сега като си взема момент, хоп, и виждате сега като ударя така и спада. Това е въглище, без въглищата не може да направим факли. А като нямаме факли, само ви да проверя. Написал, но нормално ще играя. Няма ли факли, не можете да си направите, т.е. ще ви погнат мобовете, чудовищата. И ще ви изядат. Образно казвам, ще ви изядат. Така. Тъй. Хоп. Добре. Нека да направим, нека взема crafting table. И нека да направим малко, накъсвам. Нека да направя малко клечки и по-хубава кирка. Тази се чупи най-лесно. Така, ето виждате. Хоп. И после трябва да направя една печка и сега ще направя малко стикове. Как се правят стикове? Сещате се. Хоп. И сега ще направя малко факли. Торчове. Така. Хоп. Саплинги, гости. Така, добре. И ще покопам малко стая, докато горе-долу не изчупя. Така. Хопа. Малко ще ви сме, защото няма много време. Да сложим един торч. Да сложим също един торч тук така. И няма да лъжа тук така. И готово. Това е. И сега трябва, нали, да направя нещо като мина. Ето така ще вижте, така ще дълбая и ще почна да копая на стълбички. Още рече да копая на стълбички, така виждате. Так. И ще сложа един точно, ще изпълня някой моб. Така. И това ще бъде за... Всъщност няма да бъде това само. Момент. Да направя една врата. Така. Опа! Ето врата. И тя винаги се слага от ето тази страна, защото се... бе. Няма да се занимавам, честно казвам. Вече съм сложил така, ще го правя. Добре. Да, екстра. Така. Вижте как ще го направя като стълбички. Яко е. Според мен поне. Така. И вижте така бързо да правя. Не! Не. Няма да стане. Дъчо, няма да стане. Така. Хоп. Не. Обърках. И тук много внимателно трябва. Извинете.
Не. Стига да е, не мога да се кача. Опа. Yes. О, yes. Направих слабичките си. Влизате, се включвате, правите си капак. И ето, това е нашето убежище. Виждате колко готино се получи. Според мен поне много яко. Това ще бъде за този епизод. Само сложа още един точка тук. За следващия епизод ще ви покажа доста други неща. И това беше от мен, Стрингър. До следващия път. Ако сте харесали клипа, лайквайте го, сабскрайбвайте и така нататък. Благодаря ви.